Когато изялоха е такова на... Не знам дали се вижда, де? Маршмалоу с... потопено в шоколад. Е, от цялата кутия останаха 3 парченца и половина. Хапнах си ги с маслинки, ама те такива в много готина марина, кисело. От пазарния ден в неделя си купих 2 вида маслини. И са от един плик останаха сигурно 10 маслинки в плика. А има и такова. Пробайте да видите маршмалоу с такова мариновано чесънче. Обаче това как са го направили, изобщо никакъв дъх на чесън няма. Става много готино и с лук, кромит лука на пресен. Шоколад с лук, уникално. Доста извъртен вкус, нали? Аз всъщност мога да ям лук с почти всичко. С шоколад е най-готино, шоколад и лук. Нищо не се вижда срещу слънцето. А, бандата. После